Ужас. Ти как си? Добре. Това ли е? Точка. Еми, достатъчно. Толкова ми трябва. Е нещо, което зари социалните мрежи. И най-вече TikTok, между другото. И е Instagram. Айде, всичко. Всичко. И YouTube. Навсякъде. Stranger Things. Season 4. Да. Искам да вметна нещо от кога четворка, сеща как отива напред. Ай, мога да им сложи интрото. Да, тук. Да, искам тук. Добре. Да, сезон 4. Как ти се стори като за начало? Мен много ми хареса. Две думи. Много ми хареса. Това се повече. Ами, аз мисля, че е най-добрият сезон до сега, въпреки че аз бях до средата на сезона, бях малко не, но края беше супер. Не бих казала, че предишните два сезона ми харесаха, може би заради това ми харесва този сега толкова, но и нещо има, което също така не ми допада, но пък е много добър. Мен много ме изкефи, наистина много. От началото, от първия епизод до края. Който края беше брутален. Края беше брутален, наистина. Мен затова ми обърна и цялото нещо, защото края много, много як. Малко в Инстаграм, примерно, Миша в Инстаграм, да, в страницата на Stranger Things са поснали снимки, които са от парто на сезона и се вижда, че Нанси ще е жива. А то беше като клифхенгър, такова, сега ще оживее или ще умре, да. Но ще е жива. Не, аз си мисля, че тук няма кой да умре. Мисля, малко са смисъл от нашите главни герои. Не мисля, че някой ще умре. Не знам дали гледа, излезнала днеска в трейлера. Гледах го стрита, да. И аз го изгледах, въпреки, че не е много задълбочен. Просто му хвърлиха на око. Да. Да. И беше малко такова, сякаш, нали, казват как те няма да се справят с това и... А те ще се справят. А те ще се справят, но ясно, че ще се справят. Те ще убият там всички чудовища. Може и в следващия сезон да го убият. Реално, защото трябва да билдъпнат някакси пети сезон. Ще има ли пети сезон? Да, и ще е последен. Ама са казали, че ще има. Да. Е, какво ще измислят? Аз не съм да знам какво ще измисля, човек. Те, виж, те това нещо откъде го изкараха, буквално си викам пази майката. Много е добро. И... С то Векна. Векна, да. Векна. А аз четох, че печагата, който играе Векна, аз не му запомнях името. Уил, те не знам, то му е много дълго. Уил, да. Не е Уил, Уил. Се та. Да. Печагата, който играе Векна, ако примерно на колшиите трябва да е там в 6 часа за сцена, то отива в 3, за да му сложа целия век на костюм и седи 3 часа отгоре на всички останали, само за да стане Векна. Това си е тегаво. Но пък и нужно. Да. Няма как без този костюм да е. Но изглежда доста добре. В смисъл, самия грим е брутален. Аз много се кефи на съществата, които са, те, които си отваряха, е така като цветенца. Демогорганите. Много са готини. Те четох, че в тази сцена деца в затвора в Русия и се бият с Демогоргана, него го няма. В смисъл, изцяло са го сложили на някакъв, са го пратили на някакво студио да го направи анимация. А то цялото анимация. В смисъл, не стой. Хората са, да, само то анимация. Да, те се бият или с въздуха, или с човек в зелено, но през повечето време с въздуха и те после са го сложили. Мен това винаги ми е било забавно да видя как се правят такива сцени, защото хората изглеждат нелепо да се бият с зелени, нали, да, облечени в костюми и други хора. Но сцената в затвора ми е една от любимите. Мисля, историята, арката на Хопър, реално, която е, ми е една от любимите, както и тази на Макси, на нейния... Лукас, да. Много са сладките. Да. Като цяло Макс много я пушнаха този сезон. Много. И много як история направиха. И тази сцена с песента, където е всички... Аз съм фен на Макс. Ясно ви се кефа. От още от миналите сезони. Тя беше малко такава бойгъру... С кейта. Да, с кейта, над нещата. Тъпо за брати. Тъпо за брати. Тъпо за брати. Макс я пушнаха. Доста. И много ме кефи новия персонаж Еди. Много, много ме кефи. От момента, в който го караха, много ме кефи. Той е много готин. Въпреки, че е малко страхлив, обаче, нали, го има това, че е малко страхливичък такъв. Но накрая, като влезна и той в дупката, беше много...
то, нали, има някаква в трейлера, че отива там. Не знам сега точно какво ще стане, му отива в Upside Down-а и почва да свири навек на някаква китара. Mm-hmm. Това само знам. Wow. Дано не умреш. Наистина много ме кефи се пърсваш персонажа. Да, да, да. А, бе, много хора поудяха по Еди. Сега като го спомена, просто дори не знам как не съм му запомнила името. Като е много, защото той сеше някакъв рокаджия там, с дълга коса, красив. Няма как. Еми не, то буквално всичките момиченца в момента са луди по него и по този, който играе Векна. Стив. А, не, по този, който Русия, играе. Да, да. Защото и по Стив. Ай, пусти. Абе, им чувство, че всички са сексуализнати. Хопър и... да. Всички. А какво мислиш за, всъщност, за историята на Ел и това как е представена в този сезон? Мисля, че абсолютно useless до този момент. Смисъл, mm-hmm. просто абсолютно useless. Просто се забучили там в някакво facility. Дали тя там, не участва и някакси повтаряха някакви... Абе, имаше нови, нали, много нови неща, но и ми изглеждаше малко сякаш се представили като някаква безпомощна момиченце, а тя вече трябва да е влезнала в живота малко или много. Смисъл, тя прекара някакво време с тия хора и пак я отделиха от всички останали. И я представях като отделен, нали, там персонаж. Като цял друг сторилайн. Не знам, не ме изкефи това. Не ме изкефи, че излъга за там приятелите си и така. Да, малко беше излишно. Да, точно. И като цяло все едно показват, защото преди единствения начин, по който те се справяха, беше с нейна помощ и нейните сили. Обаче в миналия сезон накрая, в крайна сметка, това... Победиха Майндфлеера с пиратките. Да. Убиха, като му сложиха всичките тези пиратки, той гръмна. И сега до момента се справят с Векна. Тя дори не знае, че има Векна. Тя много назад, всъщност. Тя наистина не знае много неща. Но много ми харесва това, че се справят сами с всичко и не разчитат на нейните сили. Да. И малко са... Интересно, защото са няколко сторилайна и според мен сега във втората част на сезона ще обърна внимание на другите повече. Mm-hmm. На Ел, на Майк... Да, и на този Джонатан, този новия, Аргойл ли се казва? Не знам той как се казва. Той ми е някакъв такъв страничен керактер. Аз какъв филм гледах с него? Това са се... Аз мисля, че знам да, за какво говориш. Да, 100% знаеш. Не знам дали да го кажа, обаче. Да. Там в гората. Да, да, да. О, да, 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 да. Беше много крайно. Аз много давно го гледах и сега имам чувство, че той е същия персонаж, който е и абсолютно там. Абсолютно същия персонаж. Същия. Не знам как се казва този филм. The Package. The Package, да. Много гледайте. О, не, не, не го. Наистина, лош филм. Аз много не го гледах. Много е зле, аз просто като гледах бях. Аз си търсих някаква комедия, човек. И... Не предполагаш какво ще. Не предполагах, че ще е това. Аз мисля, че нещо свързано с зеленчуци. Защото, нали... Как? Мисля, на постера е един патладжан. Е, да. Ами аз... близо е до ума, нали? Не, не очаквах. Патладжани, неща. Не, не очаквах това. The Package. Как изобщо някой... Как? Не знам. А как скачаш от това на Stranger Things? Е, това също. Е, това по-скоро е смисъл. Не бе, някой го е набутал, смисъл е... То персонажа, който си играе в Stranger Things, е точно той. Смисъл, да, ако са се търсили абсолютно това. Абсолютно все едно, той е в истински живот, той човек, разбираш ли? И това се според мен си търсили. Special Edition, защото е някакъв стонър, фани... Да. Ми много е разчупва малко. Разчупва точно, да. Не е толкова сериозно. Както и това, което се случва, нали, с Джойс и с този пичар, който дойде с нея в Русия. Mm-hmm. Да. Те са супер забавни. Това ми беше през цялото време. Бяха адски фън. Въпреки, че отиват на някъде, където може да ги убият буквално. И това с самолета, което се случи. Те си заебаха децата. Просто тя, просто нали, тръгна. Тя заебаха децата и просто тръгна, нали? Но нормално да тръгнеш, защото... Тя като цяло винаги прави някакви много what the fuck неща. В първия сезон с лампите на стената... Да, ама те всички мислиха за луда тогава, да, нали? И във всеки сезон къщата им става абсолютно трашт.
Да. Буквално във всеки сезон къщата им нещо се случва, има демагоргани, не знам си какво случая, влязоха те FBI или са какви, влязоха вътре и пак я... О, те се стреляха там, да. Да, пак се е в нейната къща. И тя прави винаги някакви много... Като го гледах, толкова ми се дояде фъстъчено масло, аз съм убедена, че това е реклама. О, как си хвана, е така, защото масло и започва да го яде. Аз имам в нея специално. Аз си направих след това. То е много лесно. Яко. Защото аз съм... И аз си хапнах фъстъчено масло след това, да. Определено. И сега ми се дояде. Просто много satisfying, ама за мен това е реклама. Може и да е. Те показаха ли даже? Да, кое? Е, значи. Значи е много добра реклама. За много пари. И Ел винаги като иска да мачка кенчето, как винаги е кенче Кока-Кола. Ей, с това, с палачинг, не палачинг, лафалите. А, Егос, да. Да. У мен се скочили още от първия сезон на това, някакви такива брандове за лафали. 100% да. Интересното е, че четох, че Ел, нали, сега вече голям човек. А в флашбаковете, които гледаме, като се опитва да си върне силите, детенцето. Mm-hmm. Те са взели някакво детенце, което играе тялото и след което тялото тишва и си записвали само лицето. Тоест тялото го играе един човек, а лицето и си го играе тя и са го насложили. Брутално. Супер сложно ми се струва. Малко уирд. Защото като гледах тази сцена, когато тя е мъничка, нали? Mm-hmm. Ми изглежда много, много странно. Не знам защо. Може би, защото съм свикнала да ви гледам като голям човек вече. Да. И изведнъж е някакво е така с... Супер малка. 3 санта по-малка, нали, да. И супер ниска... слабичка. Да. Мънинка така. Е, малко се стрезирах. А кое те изкефи най-много като сцена? Амен. Да. Нещо, от сега ми трябва малко повече време. Мисля, че... О, да, седих се. Когато всъщност първия път, когато се случи това убийство на Векна, когато матката полетя и се щупиха всички Криси, крайни... Криси, да, wake up! Да, е, това е тогава. Осъзнах, че е доста хорър цялото нещо. И как го показаха, много, много добре. То беше от 0 до 100. Както някакво чило изведнъж просто дига в въздуха. Аз не го очаквах. Аз не го очаквах. Не го очаквах и те да го направят просто. Да е толкова, нали, гротескно. Много беше. Четох, че този Еди и Криси реално първо са заснели сцената, в която тя умира. Mm-hmm. После са заснели сцените преди това, които са, примерно, как тя е в парка... Дето се виждаха и така нататък. И реално не са осъзнавали колко голямо кемистри имат помежду си тези два актьора и че реално много си отива тонскрин. И ме било малко тъпо, че се акснали на първия епизод, защото реално е могло да го билдъпнат. Да направят с нея. Да, защото те просто много, наистина, много бяха сладки. Да, мен много ми харесаха в паркчето, да, когато тя взимаше трябва от него. Но и тя беше интересен персонаж. Аз не знам, защо махнаха толкова бързо. Мен ми беше интересно да разбера за историята ѝ. Можеха да махнат първо то на Нанси, да, приятеля от вестника. Той не беше симпатичен. Неговото го разбрах, участва в катастрофа нещо. А не е ли много лейм това, че Нанси първо беше с... За... Ми, че свичват между двама мъже нон-стоп. Смисъл, или е с Джонатан, или не, или е да, с него. Да, мен това ме издразни между другото, защото те много уж се харесваха с Джонатан, много голяма любов такова и той какво замина и я вече се чуди тук дали да не хване пътя с Стив, защото има косми на гърдите вече. Да, малко това ми изглежда малко лигаво, честно казано. Но може би все пак го гледат и тинейджери. Ми не нужно е, просто според мен е не нужно. Защото те го направиха едва ли не, нали, това е любовта на живота им, те са, в смисъл, Нанси и Джонатан, да, да. Колко много си пасват, как той се кефи да снима, тя се кефи да пише, бяха заедно с някакви вестници и така нататък. И изведнъж просто, ами не. Да. Е, ще видим. Най-вероятно ще е голямата любов, като се върне той и всичко ще се оправи. Или пък другото, край, и тя продължава с Стив, защото осъзнава, че той е човек. Поред мен един от двамата ще умре. Това е много така. Запомнете това. Да. Някой от двамата ще умре. Така
Си Джонатан, мислиш, че умре. Да, защото малко useless този сезон. Да, useless е. Буквално просто го няма. Изглежда много уморен. Да, и е някакъв стонър. Да, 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 все едно не му пука особено за нищо. Но то виж, че и май го няма никакъв. Особено там. Те, които са в Калифорния, никой го няма. Да. Много ме кефи персонажа на Робин и много ме кефи Майя Холк, да, как го играе. Аз бях много бомбузаната, като разбрах, че дъщеря на Ума Търман. Еми, тя си прилича. Прилича, но като не го знаеш, не го виждаш. Имаше едни снимки, които се сравняваха и сцени, които сравняваха с пък на Ума Търнър сцени. Бяха едно кмено. Но и мен много ме кефи. Мен ми не бомен, знаеш ли на кой? На Джо от Малки жени. Малко такова ми напомня на някаква самостоятелна и готина матка. Много ме... Мисля, че ми е един от любимите персонажи. И там, като ходиха в лудницата. Това беше много яко цялото. Там и, да, и тая реч, която изнесе. И накрая, като показаха този, при който отидоха, че няма очи. И че си реално не са такова, ли сам си ги е... Да, наръгал. Резнал. И това беше интересна история. Цялостно много добре го бил. Цяло сега, като го говорим, все повече така ми се... Ти харесва. Ми харесва ми, да. Има много. Има много. Всеки епизод имаше нещо, което да те грабне, нали такова. Абсолютно. Да те заинтригува. Интересното е, че новите персонажи, не само Еди, ами всичките, включително и Робин, персонажите, които са по-нови, като изключим Стив и... Той Стив вече не... Мисля, че той не е нов, това казвам от старите, че като изключим Стив и Дъстин, които много ме кефат. Те заедно са чудесни, като... Мисля, забавни са. Да, много. Обаче някакси другите, които са от оригинал каста, са все едно нещо... Никакви ги няма. Никакви ги няма. Защото всичките интересни персонажи са по-новите. Еди, Робин, Макс, дори, защото тя от втори сезон. По-интересни са написани. Сигурност. Да, по-интересни са. Повече леер има в техните персонажи. По-дълбоки са някакси. Да. Така е. Например, Уил. Абе, според тебе Уил гей ли е? Ами, нали това 100% според мен. Според мен. Което е яко. Той е влюбен в Майк. Майк. Да, защото през цялото време съм така, бе, какво му става на този човек? Какво толкова се дразни? Затова съм, той се облича така, изглежда много сладичък и се дразни на някакви неща, които не са типични. Промъчвам си, мислих, че може да харесва Ел. Той имаше, аз не знам защо си мислих, че даже е ясно това нещо и сега виждам по статиите, че явно не е, защото още в първия или втория сезон беше имплайнат. Така ли? Да, че ревнува Майк. Аз това не съм говорила. Много отдавна, аз се го спомням много ясно, че беше имплайнато, че ревнува Майк от нещо. От Ел май пак. И оттам си мислих, че е ясно. Но според мен това е яко. Че... Не, и е не, яко, и че и Робин е. Харесва ми, че не са го направили толкова по-късно, ами е загаднато и ти трябва само да се усетиш за това нещо. Казаха, че сега във втората част на този сезон ще адресират това нещо. Дали е или не. Да, ще го очаквам с нетърпение. Много яко е направено. Аз като гледам и сетовете, човек, ще те не снимат в студио, те си снимат в някакъв град в Атланта. И взимат някакви пренуждоставени сгради и ги правят на видеостор. Или взимат, в смисъл, просто преправят всичко. Взимат някаква сграда и преправят целият декор, някакви къщи, преправят всичко отвътре. Много съм впечатлена колко добре е направено. Колко труд полагат реално. Това нещо се превърна в нещо много голямо. В смисъл, Stranger Things е сериал, който съвсем от самото начало беше адски различен и много хора започнаха да го гледат. Много бързо наби популярност. Като цяло някакъв културен феномен според мен. И просто историите, които разказват, са много интересни. Много и много изпипани. Всичко е много... Ева на тези двамата, които са The Duffer Brothers, които си го пишат и си го директват, защото се правят много добре. Добре спрят. Наистина се правят много добре. Ти обрати, които има постоянно, които не очакваш, допринасят за цялото нещо. Кой ти е любимия... Обрат ли? Или не, обрат, ами такъв от кофти персонажите. В смисъл, кой ми е любимия от кофти персонажите? Да, все едно от антикеровите. Векна. Да, Векна е много як. Не, като цяло много ми хареса и номер едно, както... Да. Когато още не беше Векна. Векна, да. Хареса ми, защото усещах, че нещо ще стане там...
Мисля, бях сигурна, че той не е добър. И му личеше. Нали? Да, определено му личеше. Той ми е любимец. Много яко беше направено. Това с Векна. Как го би удъпнаха. Да, най-дълбоки. Той стана буквално... Той беше от самото начало там. В смисъл, разбрахме, че е Векна, но не знаехме, че той е номер, нали, едно. И това цялото завъртане покрай него и изведнъж бам, това е той. И всъщност живота му и това с паяците и всичко. Много добре измисля. Просто много яко ги навързаха, защото те си бяха три отделни истории и просто ги сляха. Да, и се случваха и на различни места. Абе да, интересно. Какво си мислиш, ще стане следващата част на сезона, която излиза след две седмици? Да, много скоро. Много скоро. Ми... Аз мисля, че също ще умре. Не си, нали? И аз наистина ще умре. Ми трябва някой да умре. И това е, не знам. Сега като го каза, има някакъв смисъл. Те казват, че и Еди някой може да умре. Защото, защото нали, той такъв обясняваше как е супер стратив. Аз не искам Еди да умре. И аз не искам да умре. Според мен неговата смърт ще бъде тъпа. Буквално не разбирам защо биха го убили. А Еди ще бъде много як да, в пети сезон, ако участва. Да. Yeah. Със сигурност Макс е сейф, защото няма втори път да... О, Макс няма да умре. Да. Ел няма да умре. За съжаление. Да, и мен не ми е много. Знам, не се гяме на Ел. И мен не ме кефи много. Началото беше яко, обаче вече някакво окей, разбрахме, чупи кости. То като цяло ще, нали, Хопър и ще се върне и ще се борят всички върху... Според мен ще ги се бърят в пети сезон на едно място. Така ли? Няма да е сега. Няма да е... Не знам дали ще приключи сега този сторилайн с Русия. Защото да си представям, че Джойс, Хопър и така нататък няма да остават просто те Магоргани там, без да се опитат да разберат защо те са там. Е, това трябва да го разберем със сигурност. Да. Да. Ще трябва. Още един... Аз седих нещо, което искам да те питам, защото ми е много интересно. Нали, когато нали осъзнаха, че музиката помага за това да си избягаш това. Коя е твоята песен? Ох, аз това се чудих, честно казано. Аз от тогава се чудя долу. Мисля, че ще е The Beatles in My Life. Мисля, че това ще е. А това винаги ли е било някаква песен, която... Но както я чух. Ти... Да. Ми, аз също много не мислих, защото при мен пък е много плаващо цялото нещо. Имам чувство, че като ме питат, например, коя ти е любимата песен, за да те спасим, нали, да умреш, аз съм така, не съм сигурна, да, нали, да. Те са няколко, не знам какво да кажа. Обаче за сега, за момента е, киткади, ние си говорихме, Rose Golden, тя е с Willow също, и тази песен е като някакъв в смисъл, може да изпаднеш някакъв транс, като я слушаш. Да си представя много добре как се измъквам от Векна с тази песен. Гледала ли си някакви клипчета? Имаше с Лана Дел Рей, например, такива направени. Не. Как пускат Лана Дел Рей, това им са песните. И всъщност, вместо да излезнат от... нали, The Upside Down. The Upside Down. Те остават с Векна, защото е такъв... Красиви, да. Имаше такива, където бяха примерно, нали, Векна се опитва да ме убие, аз и си такъв, о не, Сион шъфъл, и защото Сион шъфъл и не знаеш какво да пуснеш и продължаваш да сменяш песните, и той е проблема. Просто дигайте. Да. Ето това би ми се случило на мен. Да, и аз мисля, че... Аз съм... и не само, че съм он шефо, аз няма да мога да избера. За коя най-точната песен? Мисля, ние имаме и... това нещо, че сме разглезани, имаме Spotify. Те, а нямаме две касетки. И, например, това е касетката, която слушам 10 години и това ще слушам само. Да. Интересно ми е, Еди, като отиде ти Upside Down да свириш на Векна. Което звучи много... Какво ще свири? Представяш, че ще свири Металика, примерно. Аз искам да свири Нирвана. Те не са още съществуващи там. Но това си представям. Аз си представям. Знам, откакто това се случи с Батман и Нирвана, си представям на всяка Нирвана. Да. Интересно е. 100% ще има още една песен, която ще избухне по този. Чуйте, Вижен тогава били ли са? Не, нали?
Коя година се случва всъщност? 88-ма май са, в момента са в 88-ма или 89-та. А те още в началото ли го казаха това? А, не, смисъл, сега казаха, че... Знаехме ли кога е било? Това заради камерата, която снимаше и... Ео ли беше? Първо на камерата дата пишеше, второ Робин и Стив, като бяха в магазина и се опитваха да помогнат на Дъстин да намери контакт, да се свържи с Еди. Съчваха по датите и пак беше или 88-а, или 89-а. Да, значи Joy Division с 76-та година. Значи съществуват. Аз сменям избора си на песен. За... Ако съм в това време, бих слушала Joy Division. Е, да, ти трябва да кажеш песен, която съществува. А така не, а не, да, значи се отмятам. Значи. Еми... като цяло A No Pleasures, тя цели албум на Joy Division. Добре. Да. Не знаеш, че, не знаеш, че трябва да е от това време. Ами сега ми хрумна, че а, да. Добре, значи няма правила, просто добре. Е, защото си представям, че сме там и 88 или 89. Да, и трябва да е нещо, което все пак... което го има. Оф, ако се замисля, сигурно и още неща. Ще изкочу. Лео Ерик Клаптън също би била... Харесва ми как се четаха и музиката в цялото нещо. Мисля, да, ма те още от началото. Аз си спомням в първи сезон, чуя... първи сезон, като беше Уил в The Upside Down и Джонатан слушаше в тях, беше надупчил супер много Should I Stay or Should I Go. И си спомням, че тогава много се зарибих на тази песен там. Много. То сега целият свят е зарибен. Кейт Буш. Да. Аз тази песен не мога повече да слушам. Ме ми е много яка е за сцената и за това нещо, обаче е някакси много депресарска. В смисъл, просто е много минорна и е много... Да, бе, тя си е точно... Абе, тя трябва да е такава. Да, тя ма е за точно някакви heartbreaking. Просто много избухна покрай сериала и сега всички я ползват за тя беше... видеа и за какво ли не е. Много беше добре... много добър избор. Мисля, просто беше много добре избрана тази песен за тази сцена и имайки предвид, че тя... Дали са седяли и са цъкали песни, докато не се е получило това? 100% много време са търсили. Някой си отговаря според мен за това, но 100% е било много... Е, да. Много добре. Много добре се получи. Много ми хареса този сезон, нямам търпение за втория. Ай, сега ще дойде. Не, на смисъл втората част ще дойде. Да. Yes, мисля, че ти ще бинджвочнеш веднага. 100%. Сега последно, кой ти е любимия персонаж? Е, Макс. Макс. Yeah. Макс. На мен ми е Макс със сигурност. Харесва ми и живота. И... някакси има нещо по-дълбоко в този човек. Пък и тя е много готина. Да, актриса много яка също. Деп. Освен, Робин. Много ме кефи, Робин. Аз какво те питам, Робин. Много ме кефи. От момента, в който пуснаха, просто бях така, много яка. И... някакси беше много яко, че го направиха първоначално да си мислим, че с Стив ще имат някакви романтични отношения и после бях така Switch и беше много яко. А тя е лесбика, нали? Да, и тя каза, че за... мисъл, Майя Холк каза, че за нея най-яката сцена, която е снимала в Stranger Things, точно сцената, в която признава на Стив. Защото реално е много емоционално, защото наистина има супер много хора, които се... защото тя се крие, реално. Крие те не се. Знаят, да, те не знаят реално, че Стив тя е. Знае. Е, той знае. Да, ма примерно Нанси не знае. Не мисля, че да. Да, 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 точно. Тя за това леко според мен ревнува. Да, нещо. Точно тя за това и каза, не, не, ние сме само приятели. Да. Но и Майя Холк е много яка като цяло. Аз искам да гледам в още неща. Прави много яка музика. Някакви, да, някакви готини работи. Прави баща и ги режисира, доколкото знам. А Тарантино изрода Лут е казал, е, че иска да, касне, иска да касне нея и майка и в, ако прави Kill Bill нов. Иска да касне двете, аз съм така, само да се крие каката. Нямаше да прави само още един филм, бе. Да, бе. Ако е Kill Bill... Аха, значи той ще ни държи в течение дали ще е нов Kill Bill и това ще бъде страхотно. Аз съм с пет ръце вътре, то... ако са заедно. Много майка е крип, то човек. Много е крипи. Аз се опитах, след като си поговорихме малко с Джо Роган и за него, да си пусна някакви неща. И беше също нещо. Пусни си на Джо Роган подкаста така с него. А, да бе, аз това ти казвам, луд, че го пуснах. Той е луд, той просто бифа с Брус Ли, който е мъртъв. Това за мен е next level. Мисля, ти имаш актив бифа. Ама ако не си луд, как ще правиш такива готини? Смисъл, как ще правиш толкова добри неща? Той че е гениален. Няма... е гениален. То всеки гений е луд. Но е много луд.
Но ме кефи, в смисъл, кефи ме, нещата, които прави са, те са one of a kind, няма как да го объркаш. И ми край. Прави тя е била в Once Upon a Time in Hollywood, Maya Hawke. Така ли? Да, била една от на Manson Gang. А, верно. Тя е била да от на Manson Gang. Тя си отива точно. Мисля, малка роля е била, но е била там. Да. Така че вече... Може би, ако сега го гледам, пак ще забележа някакъв. Да, 100%, ама като не знаеш тогава коя. Е, ме, тогава тя не беше... Не беше. А, тя какво друго е играла? Знаем ли? Ми, те две неща знам. Нищо ще разберем. Тя сигурно сега ще избухне и тя... Тя много, тя играе много. Тя е талантлива. Наистина е талантлива много. Да, си за... Pulp Fiction. Pulp Fiction. Ти го казваш сега. Аз ще кажа какво ще гледаме следващия път. Добре. Готова ли? Чакай, какво трябва да кажа? Кое ще гледаме следващия път? Кое ще гледаме следващия път? Е, аз ще те питам. Ти ще... Добре, разбрах. Аз ще те питам. Добре. Добре. Ти се подготвя, нали? Не, Pulp Fiction и Glorious Bastards. Това ли е Pulp Fiction? Добре. Харесвам. Много добър. Добре, айде. До другия път. Потрашвай цукна.